Cerita, cerita, tunggu, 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 tak, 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 tertak. Tungtak, tikedum, tung, tiketak, tikedum, tak, tikedum, tung, tiketak, tikedum, tak, tikedum, tung, tiketak, tertak. Така, много ви благодаря за класа и за предизвикателството, че бяхте толкова отдадени и концентрирани. Една песен да отгреем заедно, за да не отиваме и така на вечеря. И така, айде!